ще преси трибуна. Ама не угасихме огъня, бе. А? Може ли карче? Не, да, не тръгне тук по склона. Ще го изорем. Е, на Йонко блока живее. На първия етаж. На Йонко. Сложи музика на клипчето. Чули ли? Да озвучи клипчето, сложи музика, не се чуят гласове. Да няма компромати. Да. Не, Дани няма да изкарва там, той е от тук. Пазете се! Вени, беги. Къде бегам? Не ти, викаме Вени. А, Вени. Мариан след той ще излезе с търкането. Да, оттама. Кони гочи. Не имам си. Кажи какво искаш да е. Да се викаме, да се базика. Как ще не се бази като мъка си кара навсякъде. Его е. Па втория път. Обаче па ги пуска смел. Ма чай па да си гейдж душа, бе. Тя не може да препусува. Той е на втора. На втора нямат сила. На първа ще почне още по-рано. Да? Я гледай каква насилка търпи. Его е. Браво. Той да първо отдолу си изскочи. Не може на първо.